слизаш, бе? Певица! То се намалява. Вентилацията! Викаме бати вентилацията! Що? Смисъл? Свали си маска, викаме бати вентилацията! На кръговото ли влизаме? Майкъл! Дай, снимам! Дай му, бе! Дай, умат! С колите, а, Ники? Човек ми убиват. Както би му удари Today's a good day, today's a good day.
време е чакал за това. Де. Миньор. То беше бати миньора. Мангал? Да, гума, как хвърля, как купае, не истината. Отдавна бях карал с разцепление. Онзата, нали си я купих половин месец преди Златици. Да? В тогава я така. Мисля, то реално не е нищо, защото нали имаш и зима. Ето аз естествено тогава го имам. Предното ли? Задното е. Предното му е миньонка. А тази миньонка човек почти за нищо не става. Ят. Деба, познавам веднага, че съм на 5. Викам веднага, познавам, че съм на 5-та скорост. Прескача. Не за направо ли? Там. Аре, дай директно наляво, бе, човек. Не знам каква ти е логика. Не знам каква ти е логика. Тук бе, през парка, както винаги бе. Две говори. Абе, как така си сложи каската, бе? Как така си сложи каската? Тя нали е така? Да. Да, фък, копеле! Бащата е почти за 5 мат. За вечер, защото нещо говориха, направо да дойде. Само гласно е там. Само зади се нещо не трябва. На обиколката на обича се нещо не вали. Ардан каската е. Без сега не ползваш. И трябва да си купа соларно за радост. Я го набиеш отгоре ли? Този телефон си издържи до средата на вика. Смисъл единствения ден, дет няма да пиша толкова често на някой. Еки, ел тук през тревата по-сухо. Чакай мина. Ще ми свършва пътеката. Welcome to the блато. Welcome to the блато. Наляво. Абе, въженцето, искаш ли си го, че ще го забравя? Ти го да ги... Аз тази кърпа дет съм си я сложил, тук не да си бъта нещо. Не съм я ползвал от как съм си я сложил да си бъта нещо. И повечето пъти забравяш, че е там. Да, защото това добре казва въженцето. Ма яко. Ама гледай как съм стоил едно питилче. Това за те ще се случи. Двата са половината в Южния ще ни гледат като олигофрени. Ризи! Вече печелиш от питота. Аз бях отидал с някакви такива чорапи и един Мартин седи и вика, абе, чуми, я ми кажеш, че изе тия фешън чорапки, ако да взема, аз той педерал смотри. Защото нещо ми бяха свършили къси, аз тук от друг. Мой на ден се къпа и питам, не му кажеш, че Е, кога бехме във вас на рожден ден? Еми да, аз се не пак. Защото е като гаси е. По-мекър. То като... Винаги съм готов, ако някой ме викне на купонче с крей. Тя да хода по улици и някъде, опа, яла тук на едно купонче с крей. Това като близнака под прикритие. Помниш ли го? Там Иван долу преваря всеки мангали. И там в басейна за да има такива устройства подслушващи. Да? Иво му вика на близнака, опа, че е леко. Не го ударим. Иво му вика, влизай в басейна. Вика, не си дал сабанските. И Иво му вика, погаш си тогава.
Май гащи нямам се. И влезна с дънките. И там тия мангалите влизат в басейна. И си правят така, нали? Си пляскат. И близака стои и вика, какво е това? Заглушители. О, да, ти го печка. Много гад. Ако може някъде да се разглавя да псасна, че въдно, тя да е едно съвне. Нали там опера страхно се остане. Аз сега нямам и задна спирачка. Защото каската ми е там. Най-много това е някаква жаба. Ей, помниш ли, Панчака, кога ловихме жаби? Не мога да сета. Не, с пръчката. И с пръчката. А помниш ли кога ги ловихме с пръчката? Да. Аз ги гледам с очилата на тати. Ти ги хващаш като ги за шемата. Защото те бяха такива поляризирани и под някакъв ъгъл се виждаше във водата. Ама и някой се е гръмнал. Бати го вярно. Толкова защитно. Опа. Ай, сега ще каска имаш. На мусаре. Истики нямаш. Скупя заек, ще го научи да хапа. Команда. Кацета, че утре сме на училище. Изведнъж ми се поиска да мета и средна монца. Тя е истина, човек. Тупце, дум. Оп. Чакай, гледаме, бе. Може да така да продължи да просто в новата част на пътя. Ама те по-трудно и си Давай, аз това викам. И без това нямаме работа. Ники, ходи се записвай ти, бе. Има ли номер 20? И клюкари всичко, аз викам, не ти си тъп, колко искаш пак да се спукаш, като се видим, това е тъпо. Не всеки път прави така. Той ти казва, че ще взима такова, май не иска. Някой вижда ли го? На Златица бех 312. Вижте как казваш като е. Ако можеш да бъдеш с номер 20. Можете да продължите на по-вдясно. Надясно няма проблем. Да, това по-кулете няма. Състезание. От техническия университет го организираме. Какво стана с номер 20? Да, по-пребрано. Да. Благодаря за нещо. Сега Мартин ще ми скара някаква тъпа теория, нали? Това съм казал, тук искат да си видим. Веднъж нещо, което ще ви квалифицирам, бе. Ще изпускане на прахите тези. Защото нещо ми получаваше завиването там в този завод. Нали, за да ме намалявам да служа също, който през него. Не. Ево тук, бе. Просто по-вляво. И какво ще им път минеш?
Президентът ще дисквалифицира. Да беше минал, да видим как ще дисквалифицира. Момента ми беше съобщи. Тъй като си се първо спускане, дето очакваме колелата един час. Да. Дето тръгнахме към старта. Пак се върнахме, пак тръгнахме, пак се върнахме. Не, първият път не се върнахме. Добре. Тръгнахме. Сега, Тръгнахме едно малко уточнение искам да направим, тъй като сте голяма група. Секундичка, за да дойдат при състезателите и да проверим кои номера ще стартират. Има някакъв дъх, каска или шестици. Или осмици. Кои номера ще стартират в тази категория. Тая лента е малко И накална. така, нека да ми казвате, Или шестици, ако или може само някой да ми асистира. Така, номер 00. Окей. 4, 10, 12, 16, 15, 16, окей. 22, 24, 26, 28, 29, 33, 35, 36, 38, 38, окей, 39, 44, 45, 46, 47, 47, добре, 47 го няма. пеншените. 4-8, 4-9, 5-4, 5-4. Да, има ли го? Явно не. 55, окей. 6, 5-6, 57, 7-1, 7-7, 9-9, 9-3, извинявам се, 9-3, 100, 0. Има ли някой, който не се е чул? Окей. Значи има номер 15 и има номер 16. А има ли номер 16? Окей. Всички са тук. Мина забавната човек. Почитали. Секунда. Номер